Здравейте, браточки! Аз съм табелката G и сега какво карам и не трябва да минавам през вашите лазери. А, и през своя не трябва минавам, защото се самоубиваш. Къде си готик? Искам аз да те... Ооо! Ама да лазерам безкрайно ли? Смисъл, лазера... Не! А, не безкрайно, свършва. По някое време, обаче след доста време. Ооо! Ето го първия! Подхващам ви! О май гад, аз как се размаза в моя лазер. Ами на мен ми е тясно! Аааа, камите си на сайта, ооо, браво готи. Аз това ми играя за първи път, даже не знам откъде се пускам. Бори си, че го пусна, супер готи. Аз така обичам да си игра къстъм. Не скачаш, бей брат! А така се правят във въздуха черти. Какви ще те приска пътя, искаш ли? Искаш ли? И сега какво? Как го сецна! Айде, той го бил за втори път. Абе, какво стана монстъра лефна? Добре, остарахме само нито. Ма не, той не е умрял, защо лейч куитна. Така, нищо да е. Ох, не цъкай десен бутон на мишката, не го цъкай. Никога. Никога, защото ти се включва отгоре като такова. Като third person мод някаква, ама като на ММО игрите. Пър, шит бе, бро. О, чакай, отскочих. И то нищо не се вижда. Брат, не трябваше да го цъкам, не трябваше да го цъкам! Защо не те послушах? Еми така е. Как е? Добре, няма проблем. То забранените неща са най-хубави. Ти затова го цъкаш. Ох, чакай, че я скочих. За сега аз водя, пък... Я чек съм! Дабъл кил! Оу, ея! Ооо, чек, значи бъснах се в моторец буквално, разбираш? Давай, да, аз се седих, то как ме поднесе. Трябваше малко. Аз викам тоя пич да го елиминирам. Ох, чакай, че аз себе си ще елиминирам сега. Бум! Ай, остарахме само аз и ти. Учи в очи. Чакай, ма той искаме някакви специални... What the fuck е това? Да, с бустове с... Да, с игитмана с... Имаш и джъм бустове. Ама аз джъмповете не ги умея. Ела тука, бе! Да си със спида не успех! Вкусно! Дъжи със спида не успех. Чакай да намеря нещо друго тогава. Попробвам. Прой, няма да ти помогне. Вярвай ми. Е това? Това е джъмп. Бони хоп. Какво мога да прескоча ли? Мога ми прескочи четката. Ела ми бе! Леле, аз умрях! Пиете те на от смарт! Шит, аз забравих, че няма такова. Фак. Е, нищо не ти си с два живота, аз съм само с пет. Има шанс, брат. Винаги има възможност. Да, има. Винаги може да стане чудеса. Чудеса стават. Ай са. О, къде е това? Защо не мога да взема? Виждам. Зум. Оле, тука май ме прецака. Окей, да карам бавничко. Оооо! Човек! Фак, фел! Фел! Четири на шест! Човек, аз се завъртях като някакъв баталко от това. Ааа, не! Това така е супер долно, човек. What the fuck? Ама аз мислих, че няма да се сетиш да се завъртиш, а ти се завъртял. Аре, умри, бе! Аре, не, бе! Как не умря, бе? Мислих, че няма да бъдеш. What the fuck? Аз така се заврах сами, човек. Няма пока. Сега ще ти дам. Аз съм теб. Не, бе, бро. Иде, олец. Това, бе. Най, чука. Гери, как се върти! Гери, как се върти! Страхове да ви дойде! Май махала! Върти се там около мъртия! Аз там на откритото не отивам, фак да полиш, тук намерих мотора на някой друг. Ами и на откритото е, ла. Искам само едно нещо да взема. Някъде да искам някой пауърап, че поне да е малко по-честно. Ти тук си заорал това пауърап, кажа, изчакам, бе. Тогава, въобще това мотор въобще може ли да спре, бе? Не, колкото и да натискаш, няма спирачка. Да, усетих, че не мога да седиш на едно място. Са, супер. Добре, сега съм готов вече. Още той свършва времето. Свършва времето ли, това е супер шит. И да, за сега печеля, защото съм почи живота и. Ай! Speed, motherfucker! Това търци! О май гад, какъв е тоя луч! Ще разкажа един черен виц на две части, защото не ми дава да го напиши целия. О, ще това не може да го прочета, после съжалявам.
И ще чета черни вицове на стрима. Ще ме банна тук на Twitch. GG! За... Мерси, чадава, че ми го пусна това. А, браут лузър! Защо лузър, бе, брат? Тялото ми е готово. My body is ready. Oh, yeah. Кво? Oh, yeah! Дялото, къде е, брат? И брат ми си е в нашата стая. Пека си лежи или играе FIFA 1 от двете. Уууу! Готика ги почва. Вече... Първата жертва, момчета. Ей! Защо трябваше аз да съм втори, бе, брат? Нещо та не ме бива вече. Ма, различни филтри ли? What the fuck? С H има различни филтри, fuck that shit. Какво? А, oh, what, yeah. Това не го знаех! А, това е много яко, бе. Зависи другия филтър е някакъв черно. Оия, oh, има... my fucking god! Еми, момчета, това беше края, май аз се тръгвам. Чакай, да има и какво? И кажи как да джойна винаги в твоите сесия, защото не мога... Просто трябва да си вклюто и да цъкнеш на... Чакай сега малко, стой. Аз съм готвимал толкова сам да отговоря. Това ли в момента? Нещо не се разбрахме. Не, мене ме питат дали съм сел да снимам клип за новия монитор, аз съм казал, че съм го снимал, ама не съм чуваш. Ей, готик, брат! А това не си ти! Аз викам, сега пъс, какво съм вънал, нещо съм направил. Си изпустал много. Ти ти я изпусна. Аз се излагам, бе, човек. С 4 живота съм, бе, не, бе. О, шит. А, той ме направи пътечка, бах ти, кефа. Това съм аз. Мерси много. Ама аз исках да снима. Аз джамбуста не мога го използвам, не знам, много съм некъдър с джамбуста. Игра от компа много ясно. Шадоле, къде отиваш? Ела тук на тясното, да ти кажа на тебе какво се прави. Ау, защо не се получи? Йея! Нокаут! Не ми стана номерът. Ами, за сега ти си на първо място, пък... Какъв съм ретард. Направо наистина. Сами чеки се убива. Ой. Въртим. Върти, сине, докато си млад. Че като се буснеш. Еми, никой не избра да се самоубив моя лазер. Малко за малко. Ще там. Ох! Леле! Това боли! Жега! Жега, yeah, разбеги шала, брато се опитам, ама това не зависи от мен. О, има един як буст, трябва да го взема. Ай, готик. Фак е се, имам скок. Аз съм мастър скокер. Горе или долу е. Yeah. Стопах се само убил, what the fuck. Смисъл, как да влизам, ако искаш само в сесията, това е на късмет. Трябва да цъкнеш на join, айде малко бавно. Копо джорче! Какво ста, чуке, младеж? О, не, защо е, че? Моби се. За картофи, брат, тъй сега ще вода на нивата да ги изура картофите. Please give me potatoes. I am poor. Не, то картофите са сърца, защото аз ги правя много некадърно. Ага. О, готика ги... Не знам как стана това, ама. Сериозно ли не го видя? Ей, брат! Ни дей! Плана ми не поработи! За малко, спокойно. Чакай, че тук правя много рисковани неща. Бро, о, шит! Добре, направих го. Мале, каква рискована завъртука направих сам. Ами за момента, опа, този пич вече отпадна. Останахме само трима. Аз и Готика сме на първото място. Трябва един от нас да умре, за да спечелим. Ако не, ще има май дед матч. Това е продължение. Здра, бра. Добре. Главна цел! Готика! Главна цел, Готика. А, умри, бе! Животно! Умри, бе! Как ще ме убие? Не мога. Не в тази махала, човек. Как знаеш да не идваш? А, къде отиде скока, бе? Иска да го взема. За малко се съм убил сам, смете. Давай. Ела, значи няма да ти го пусна. Имам 40 секунди да те убия. Оия, разбий ги, брат! Дай сега, Готика, къс до него! Сега играта ми връзи 30 кадра, моля да се прости ме. Ай, няма прошка. Не, аз не съм убих! Не! Не! Тъпия буст! Не! Човек, няма време! 20 секунди да го убием, Тос! Поживо, поздраво, трябва да го убия! Не мога. Не! Аааа! Не, си взял! Си взял!
брат, не може! Буста! А, не, няма буст! Просто... А, шит! С буста влезнах там. Фак! Не мога, повярвам, че единствената причина да бия, че игра като мишка е... Аз между другото, второ май съм убих два пъти!